Вие сте с Европа сутрин, а ние периодично продължаваме да проверяваме каква е ситуацията с криптовалутите и сега сме си поканили отново човека, който може да ни е максимално полезен в тази посока. В студиото ни вече е Димитър Пенчев, експерт точно по криптовалутите. Добро утро! Добро утро! Господин Пенчев, кажете ни сега първо да започнем от там, какви са последните тенденции, как се движат, как се котират? Ами, доста добре. От началото на годината наблюдаваме един спад в цената, но то беше съвсем нормално след миналогодишното рали, което беше така доста изненадващо почти за всички. Биткоина достигна цена от 20 000 долара за една единица. И съвсем нормално се очакваше да има така наречената корекция в цената, но аз никога не съм се притеснявал относно това, тъй като системата продължава да се развива все повече и повече. Все пак там работят едни от най-умните хора в света, и то за без пари, което му дава един много голям плюс. Вече в момента се работи по скалирането на самата монета, за да може да минат транзакциите много по-бързо и по-ефтино. Имаше бета версия, се направи първата транзакция, която не включваше интернет, т.е. без интернет вече може да се местят коини. Ами, не мога да ви обясня точно как самия код, но все пак имаме връзка Wi-Fi, дори да няма Wi-Fi. Мобилното приложение, което са измислили, дава възможност за това да се случи. Все още е на бета версия, тества се, не е достъпно за всички, но това е доста сериозен софтуер, който изисква подготовка. Не може да се правят експерименти с него и да веднага да бъдат пуснати за нормалния потребител. Тоест, все още е в Все още е в някакъв разработка, тестови да. момент. Ами, самата сфера има още много да се учи и да се развива, за да достигне масовата си потенциала си, който може и смело да заяви, че иска да бъде новата монетарна система на света. Добре, да се надявам, че една голяма част от нашите зрители и слушатели ни разбира, защото на мен това ми е малко чужд език, признавам си. Продължаваме обаче и нататък. Сега, очевидно, това с криптовалутите продължава да е много интересен момент и те да са важен инструмент, след като продължават да привличат вниманието на големи, сериозни финансови институции и, разбира се, международни организации, които се опитват по някакъв начин да повлияят на котировките на пазара на криптовалути. Дори доколкото успях да поразгледам тук там и някаква информация за хората, които се развиват и образоват в този сектор, вече си искате сериозни познания в областта на криптовалутите, нали така? Така е, да. Има голям недостиг на кадри в тази сфера. Започват все повече университети да му обръщат внимание, да се провеждат курсове и обучения в блокчейн сферата, защото наистина са необходими програмисти. Това е нещо ново, което те първо навлиза и е съвсем нормално първо да няма достатъчно много кадри и второ да самия пазар да ги изисква тези кадри, тъй като скоростта, с която се развива, може би ние не сме виждали нещо подобно до сега, тъй като е достъпно за всички по света, за разлика, нали, от предишните бумове на dot-com балона. В България малко трудно ще може да си купите акции на някоя компания, докато сега в момента може да си купите акции на което и да е било ICO или части от биткоин и навсякъде по света. И това дава една много по-голяма скорост на развитие на цялата среда и малко надминава възможността хората да бъдат обучени и да има достатъчно кадри за такъв кратък период от време. Тоест всички онези, които твърдяха, че идва крах на криптовалутите, въобще да не се мисли в тази посока, Ами, така ли? той биткоин е умирал няколко хиляди пъти до сега. Има един сайт, който го следи колко пъти точно е умирал, но за момента тенденцията е само нагоре. Дори след тази корекция, може така да я наречеме, цената на биткоина пак е 6 пъти повече, отколкото миналата година в началото. Така че Някъде около 7 хиляди.
Ами в момента е 8. Така ли? Да, миналата година в началото беше 1000. Преди няколко дена беше паднала до около 5-800-6000 долара. В момента един от най-големите хедж фъндове в света сподели, че започват да обръщат внимание на биткоина като начин за инвестиции, а те BlackRock са наистина едни от най-големите, държат около 6,5 трилиона долара като актив. CBO, които също са доста голям хедж фънд и сток... изискват ETF-а, който е биткоина се бори доста време да го получи това нещо, за да може да бъде регулиран пазар и да се търгува свободно от така наречените големи риби. Може би ще се случи другия месец, средата, тъй като се изисква от доста голяма борса, която CBO вече са регулирани на този пазар. И съвсем нормално цената отрази тези новини, като достигна нива от 8000 долара, т.е. 2000 долара за около една седмица. Сега като заговорихме за борсите и за пазарите отново, все по-близо ли сме до момента, в който централните и търговските банки ще пуснат свои криптовалути? Ами, много е възможно, но аз не виждам смисъл в това, тъй като идеята на една валута като биткоин, тя да бъде децентрализирана, т.е. да няма контролен орган. Няма смисъл да има криптовалута, когато имаш една централизирана система. Тя по този начин няма как да бъде криптовалута. Добре, ами по тази логика, защо Швейцария обяви, че пуска регулирана борса за криптовалути? Значи едно е регулирана борса, друго е собствена валута. Т.е. те пускат борса, на която хората могат да търгуват този тип валути, но има регулации, тъй като в момента в голяма част от света пазара на криптовалути е нерегулиран и има доста манипулации на цената на биткоина. Малко по-трудно, тъй като той има по-голяма капитализация, но на по-малките монети се наблюдават доста сътресения в цената, дори нагоре-надолу, около 4-500% за един ден е ненормално. Това нещо на стандартните пазари не може да се види. Значи вие се съмнявате, че банките ще пуснат собствени криптовалути? Ами те може да ги пуснат, въпрос е колко хора ще ги използват, тъй като Венецуела се опита да направи нещо подобно и да пусне своя криптовалута, криптопетро или нещо от този сорт, но при положение, че една държава, която има толкова много петрол и трябва да бъде една от най-богатите държави в света, не може да менеджира парите си и там има хиперинфлация, за каква криптовалута стана на въпроса? Добре, ако предположим, че се появят такива, те пряка конкуренция ли ще бъдат в момента съществуващите? Ами аз не вярвам, тъй като идеята на криптовалутите, на биткоин специално, е да бъде разплащателно средство, което не е зависимо от трета страна. Това е изцяло на peer-to-peer принципа, така че никой да не може да ви конфискува коините, да ви казва дали може да ги изпратите някъде или не може да ги изпратите някъде. По този начин това му дава и стойността, като хората имат доверие в него, че това наистина се случва и е така. Имаме един лимитиран брой от монети, които ще бъдат създадени. Всичко е прозрачно и по този начин хората имат доверие, естествено му вдигат цената. Ако правителството направи такава валута, каква е разликата от сегашните валути, тъй като те 95% от тях също са в дигитален формат. Особено големите страни са почти безкасови, почти всичките. А можем ли да предположим, че подобен тип информации, които се тиражират, са по-скоро някакъв вариант да се пробва как ще се отразят на движението на пазара на криптовалутите към момента или пък в някакъв вариант за търсене на регулации? Значи вариант за търсене на регулации трябва да има, но не смятам, че със създаването на държавна криптовалута това ще помогне по някакъв начин. По-скоро трябва да се насочи вниманието върху в момента съществуващите
криптовалути, които са над 1500 на брой, тъй като доста от тях печатат пари от въздуха. В момента, тъй като е нерегулиран пазар, това им е позволено. Много хора, които навлизат в тези среди, се насочват точно към този тип монети, тъй като изпитват едно съжаление, че вече са изпуснали биткоина за тях. Това е късно, то е много скъп и всеки търси следващото ново нещо, което, нали, ще направи големия бум. И се използва точно тази мания в момента на хората, за да се печатат едни пари от въздуха, така че всеки, който е решил да инвестира, според мен трябва много внимателно да проучи в какво инвестира, защото иначе няма смисъл, по-добре си ги пази паричките. Защото и от Европейският парламент си поръчаха специален доклад. Какво се движи и как се движи около криптовалутата? Наскоро имаше изслушване на Сената на щатите, точно по тази тема. Доста от тях, изненадващо за мене, са запознати за какво става на въпрос. Опитват се да намерят решение, но децентрализирания модел на действие на този тип валути все още доста ги обърква, тъй като нямаш една централа, която да може да бъде контролирана. Все пак това е нещо отпуснато в интернет и благодарение на хората, които така ги добиват тези криптовалути, те дават и сигурност на това, че тя ще продължи. Не е като един централен сървър, който кажат, ако това нещо измама, отиваме дърпаме шалтера и то вече го няма от утре. По тази логика, добре и в Европейския съюз да се замисли малко по-сериозно за криптовалутите, защото какво се оказа според тиражираната информация, те се купаят основно в страни извън Европейския съюз, но пък най-големият процент с тях се борави точно в Европейския съюз. Ами най-много се купаят в Китай, ако трябва да бъдем честни, на места по земята, където електричеството е евтино. Европейския съюз не смятам, че ние сме едни от най-големите. По-скоро Корея, Южна Корея, доста сериозно, там манята е доста голяма. Също така места, където има хиперинфлация, хората търсят възможност да защитят своите средства и се обръщат към този вид монети. Но това, което следа от борсите, обема в Европа не е един от най-големите. Казват около 33%. Сега това какво е? Добър дял, но тъй като тук е малко по-свободно, не като в щатите. В щатите в момента, за да направите една транзакция крипто, те ви изискват 25% данък на тази транзакция, което за мен е прекалено много, но това може би е начин за борба с тях. Според мен трябва да има начин за регулация и трябва да бъдат регулирани, но до каква степен вече те трябва да си преценят. Според мен най-лесният начин е за на вход и изход. Винаги, когато обръщаш от фиатни пари към крипто и обратното. Така ги виждате. Добре, а защо ще продължава да се тиражира информацията, че едва ли не нашата страна е втората по притежание на криптовалути след самият създател на криптовалутите Сатоши. Въпреки че, нали, нашите служби го отрекаха миналата година. Нашите служби го отрекоха, първо го бяха потвърдили в няколко чуждестранни медии се вои това. Аз не съм много сигурен, че това наистина е така, тъй като биткоина не може да бъде... За кое не сте сигурен? Че нямаме, че сме или че не сме? Че не сме. Че сме всъщност, тъй като биткоина не може да бъде конфискуван. За да могат да ги конфискуват тези коини, те трябва да притежават секретните ключове, за да бъдат преместени. Доколкото разбрах, човекът хакер е на свобода и живее тук в България, необезпокоявано.
Така че силно се съмнявам, ако това нещо е така. Ако е било така и са ги продали, може би сме изплатили шеста от външния си дълг, тъй като 230 000 биткоина миналата година струваха около 6 милиарда лева. А защо точно пък нашето име на нашата страна се завъртя около това? Ами защото ние много обичаме да се хвалим за неща, които сме направили или пък не сме направили. Вече политиката ми е малко далечна и не съм сигурен наистина дали тази акция би трябвало да е била успешна, тъй като стана на въпрос за вирус, който е заразил 5 митници от нашите съседни страни и са прекарвали стокане нелегално, т.е. не са плащали ДДС, доколкото знам аз. И всичко е минало през биткоин, което е съвсем нормално да може да се събере такава сума от биткоин и понеже ние обичаме много да се биеме в гърдите, може би този път не сме преценили правилно какво сме казали и изведнъж се нареждаме наистина вторите в света по притежание на биткоини, което ако е така, моля ви, пазете ги. Добре, всъщност, що за издание usethebitcoin.com? Това ли е официоза, който следи какво точно се случва постоянно с биткоините? Защото и според него, ако не вторите, сме поне в топ 10. Ами, когато си говорим за криптовалути, първото нещо, което ни идва на главата е децентрализирано. На принципно .com, като забележим е формата, идва от компания. Официалният сайт на биткоин е bitcoin.org. .com е подвеждащ сайт. Има голяма дилема и в криптосвета, кой е прав, кой е с най-добрата монета, кое ще бъде бъдещето. Има много хора, които се опитват да станат лица на дадена валута и да промотират нещо друго, но не и самия биткоин, тъй като той предположение, че нямаш централен офис, няма кой да застане, да бъде медия за това нещо, да го защитава пред съда, всичко е на доброволни начала там, нормално е да се появяват спекуланти. Тоест и на това да не му обръщаме много внимание. Проблема, единственото хубаво нещо в момента света е, че има достъп до информация, лошото е, че има много дезинформация. Добре, много ви благодаря. Димитър Пенчев, експерт по криптовалутите, един интересен разговор. Дано сме ви били полезни на по-голямата част от вас. Европа сутрин продължава, след малко новини обаче.